Още по-фрапиращо изглежда разширяването на курорта назад във времето и проектирания подземен канал, минаващ по телените по поречието на дерето. Това е опасен дерет, без да си голям специалист може да го видиш. Всичко това, което е построено, е стеснило пътя на водата. При всяки един валеж тук са имали вероятно проблеми, но това, което се случи в момента, в крайна сметка показа две неща. Че размера на човешката алчност е безграничен, безграничен размер на човешката глупост. Според учените всичко това е причина отвеждащият канал да не може да поеме прииждащата вода. Yeah, I have to stop it, but I can stop it now. Yeah. Okay. Предстои научният екип да изгради триизмерен модел